Спомняте ли си от миналата година? Някой бил ли на викторината миналата година? Добре. Въпросите са почти същите, не сме ги апдейтнали, така че това ви дава предимство. Специални благодарности на нашите спонсори, без които TuxCon не може да се осъществи. И тук имаме една новина, момент да извика Мани. Искате ли, докато го няма, Леон да ви покаже първи въпрос? Благодаря на нашите спонсори и на дарението, които сте събрали, които Ани цял ден са още няколко доброволец събира. Се опитваме да провеждаме TuxCon и други събития. В общи линии имаме пари, нямаме достатъчно доброволци, колкото и странно да звучи. Така че ако някой от вас иска да говори и да направи някакъв курс, презентация, ще се радваме да можем да помогнем с... Не сме много добри в организацията, но все пак с каквото можем. Само защото липсват хора, не защото не можем. Аплодисменти за Ани. Всъщност днеска събрахме, трябва да кажа колко направи 1740 лева, за което много благодарим, защото с това ще се подосигурят част от сметките за догодишния TuxCon. Мерси много. Аплодисменти. Аз отивам на почивка. Това ни е абсолютният рекорд за всички събития на TuxCon. И така, започваме ли? Да, сега. Само обясни може би как. Ами нека този първи въпрос е лесен. Сега, които може да научвате, има само 50 на 50 шанса да познаете, независимо дали знаете или не. Как става? Трябва всички да се изправят първо. И трябва да вдигате, в зависимост, нали, екранът е разделен на две части, в зависимост от това, който смятате, че е правилният отговор, трябва да се вдигнете ръката. Когато сте готови, ние натискаме и виждаме... Тоест, ако смятате, че Линус Торвалд, вдигате лявата ръка, ако смятате, че Стив Джоб, дясната. Наша лява. Да, ваша. Да. След като ви резултата, който не е познал, се сяда. Да. Така че... И се борите за чаш. Ей, никой не сбърка. Може ми аз сме спъркали. Така. Готови ли сте за втория въпрос, който е с по-висока трудност? Ама, значи само да въведем едно правило, трябва да реагирате бързо, не се оглеждате така. Така, трети въпрос, който е бил на лекцията, ще знае. Ей, това да не е нагласено само лява ръка. Той ли е 50 на 50? С въпросите стават експоненциално по-трудни. Това ще ме сега, внимавам. Сега тук ще се види кой е присъствал на презентацията за ретротехника. Тук вече имаме... Давайте бързо. Тук вече има разлик. Който не е познал сега. Намаляваме. Сега ще ви помогне, ако се сетите какво беше написано на залите, за да използваме 4326 и 27 някакви сложени имена. Така. Въпрос вече убият се. Известната дистрибуция... Остана ли някакъв въпрос? Ето, за кога е при нас да се получи наградата? Ти не остана ли прав? Ти не остана ли прав? Не. Казах ли на Нека да бъдем честни. Надявахме се на повече познали, но така ще ни отнеме малко време с толкова чаш. Да не стигна въпроса. За любителите на микроконтролери, ставаме всички втори тук. Почваме от начало. 3, 2, 1, всеки трябва да ги ръка. Аз ставам 3, 2, 1. Ставайте всички, респектираме играта. Това беше труден. Колко човек остана? Колко човек остана?
Ай от начало. Ема, добре, ставайте. Трябва да стане. А, не, не, какво е? Аранга ни дай смерят на следния момент. Колко хора има? А, много. Нямаме толкова чаши. Добре се знае. Това беше една много, много полемична тема. Да, така, много такава тема. Колко човека имаме? Доста. Убива. Чек сега, колко беше има? Забрави, 6-7. Тук 7, 14 чаши. Добре. Те вече почват от... Той не е много лесен. Днеска, този въпрос е инспириран от това, че днеска имаше на гости хора от Пруса. Няколко човека. Колко човека има останали? Колко човека има останали? Двама ли? Четирима? Не, много повече повече. Не има много чаши, така че не случая да ги раздаваме малко тези чаши. Защо, че още един въпрос? Ама сам не мога да... Добре, още един въпрос. Колко човека са останали? Е, сега да, пак като отпадна всички. Готови ли сте? Три, две, едно, който не знае, научваме. Ангели, ти си изборила сега, какво тикаш? Добре, аз мисля, че вече може да не чуваш. Колко човека? Те на задния ред не мога разбера, които не дигат ръка. Само Мария. Мария. Значи един, двама, три, четири. Пет. Мариана, ти за цял сервис чаши ли се бориш? Добре, заповядайте петте човека, които... Не са пет, но много са. Ама аз на задния ред не дигат ръце, само двама... Така ли? Да, да. Елате, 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 чаша. Айде, останалите живи за чаша. Заповядайте, елате, чаша. Всички, които не са изгоряли, да заповядат. Аз на този въпрос ще да изгоря си. Да, да е. Мърчен, дай за продължава. Заповядай. Повече останаха нещо след. Аз така ще взема две. Аз съм два на 500 хиляди. Направо имам още имаме. Още имаме 6 чаши, така че се отказвай. Лео, към мене. Айде. Имаме още 6 чаши. Еми този въпрос е валиден. Значи за да върви по-бързо казвам 3, 2, 1, трябва да стигне така. 3, 2, 1. Чакай да го прочете направо. Как се наричат българските компютри, произвеждани в завода за сензори и сензорни устройства в Пловдив? Това е, той е лесен сега. Това е въпрос, който беше разискван дълго и на широко, на тук скоро 2016 година. SM601. Коя компания, чието служители са направили най-много промени по Linux kernel през 2016? Сега колко човек е? Колко човека има останали живи? Четирима. Петима. За... Още ни нямаше. Добре, заповядайте петимата. Е, не имат 6 чаши, ме. Заповядайте. Айде, Вано, честито. Мерси, аз работя за Мариан, за да направим комплект. Някой се скатака още. Някой не си признава да се вземе чашата. Нямаше ли още някой познал на пробира? Добре, продължаваме много бързо. Те са въпроси, ето много отпадат. 3, 2, 1. Как се излиза от ВИМ? Има цели книги написани как се излиза от ВИМ. Андрей го няма. Кой програмен език беше обявен на Google I.O. 2017? Kotlin. Кой проект е допуснат придобилят печална слава Heartbleed Bug? Опа, не се сел.
Как се нарича софтуерът за предпечатна подготовка, разработен от Ultimaker? Как се нарича софтуерът за конфигурация, включен в OpenSUSE, който е бил на анкетата отвънка, знае? Те не минаха на друга. Не, все още си е ясно. Това са въпросите от миналата година вече. С какво кодово има известна версия 5 на Android? Версия 5, Lollipop. Кой е създал Nginx? През коя година излиза първата версия на Linux ядрото? Колко хора останаха? Живи? Четирима. Имаме сериозна борба за колко чаши? За две чаши. Значи продължаваме. Кой е автор на GPL? Не. Ех, тука никой не обърка. С коя команда си излиза от Vim без да си запишат на правилите? С коя команда може да проверите състоянието на SystemD услуга с имата Full? Не бъркат тези хора, бе. Това са въпросите от миналата. Какво е старото име на проекта Коди? Как се казва в пакетния менеджер на Ръст? Да не ви свършат въпросите, ли? Добре, поне сега имаме да някой. Един, още двама. Да, още двама трябва да изгорят. Четири човека, две чаши. Та? Кой лиценз употребява отворен код, позволява да се употребява библиотеки с софтуер за отворен код? Е, сега тук да въпрос. С какво кодово име са известни процесорите AllWinner? Колко човек остана? Точно двама за програмите. Въпросите стават все по-трудни. Благодаря ви. Благодарите. Това беше най-голямо. Така че това беше, няма повече чаши.